Добър вечер, господин Кумчев, за много години. Добър вечер, за много години. Красимир Кумчев, член на Асоциацията на земеделските производители в България и собственик на Агропродукт Груп. Каква беше тази 2012 година за вас, за хората от земеделското производство? Защото много неща бяха казани, много поуки бяха вероятно извлечени, но така или иначе предстои много-много голям дебат за това какво трябва да бъде селското стопанство в България и каква трябва да бъде единната селскостопанска политика в Европа. И в този смисъл е важно да чуем вас, хората, които работите. Определено годината не беше от най-добрите, като главната причина, разбира се, бяха климатичните особености на изминалата вече 2012 година. Но по отношение на това какво прави Министерството и Държавен фонд за земеделие, мисля, че съживяване определено има. Така, гаранционния фонд, за който се спомена на пресконференцията днес, е окей. И ако го имаше, така мисля, ако го имаше до сега, усвояването на средствата ще да бъде далеч-далеч по-добро. Слава Богу, че има конкретни срокове. До 15 април трябва да вече всичко да е ясно с гаранционния фонд, т.е. реално през 2013 година да действа. С две думи, гаранционния фонд представлява банката за развитие, ще отпуска средства до 80% от проектите на фермерите и само срещу 20% собствено участие, те могат да финансират проекти по европейските програми. Пак казвам, окей, ако го имаше по-рано, щеше да усвояване да бъде много по-добро. Друго нещо, което искам да отбележа във връзка с усвояването на средствата, е, че администрацията, макар и вече подготвена, имаща капацитет, трудно се побира в сроковете, които понякога сама тя си поставя. И на мен ми се струва, че би било уместно, ако Държавен фонд за земеделие оторозира областните си служби да утвърждават малки проекти, примерно до 500 000 лева, така както стана по програмата Млад фермер. Това ще улесни централната администрация, много по-бързо ще се обработват проектите, което ще бъде от полза за целия сектор. Впрочем, имаше едно отлагане в сроковете в средата на декември, мисля, по една от програмите, ако не се лъжа. Да, това беше за субсидиране на качествени плодове и зеленчуци. Подложи се, срока е до 11 януари тази година. Също стъпка в правилна посока. И тук ще си позволя да кажа, че така съживяването в сектора до голяма степен мисля, че се дължи именно на този заместник министър на земеделието Светлана Боянова. Така имало се към нещата, тя има така... Добре, комплименти от ваша страна. Кажете обаче нещо друго. Предстои този, както казах, европейски дебат за промяната на вътрешната тежест на отраслите в селското стопанство. Защото до сега беше ясно, че зърнопроизводството акумулира голяма част от европейските средства, а всички тези производители, които имат принадена стойност в земеделието, бяха на втори план. Европа и България искат това да бъде променено. Доколко е възможно и как ще се отрази това на сектора? Аз смятам, че в ръцете именно на Европейската комисия и на българските представители там, както и на нашето Министерство на земеделието и храните, да отстояват тази позиция, защото се видя, че действително през зърнопроизводството нещата се развиват по блестящ начин, бих казал. Там на практика се обнови целият машинен парк. Използването на нови технологии е факт, докато така в секторите зеленчукопроизводство и овощарство са на другия полюс. Пренасочването на средства към тези два сектора ще доведе до много по-голяма заетост в отрасъла, тъй като те са трудоемки производства, изискват повече работна ръка, отколкото зърнопроизводството.
и това неминуемо ще доведе и до облегчаване на, на бюджета от гледна точка на това, че тези хора, работейки и в зеленчукопроизводството и в овощарството, няма да тежат на бюджета в качеството си на безработни. Е, да не говорим и за това, че с това е свързан и целият преработвателен сектор на промишлеността. Да, веригата продължава с преработвателния сектор и съживяването на зеленчукопроизводството и овощарството веднага ще доведе до положителни промени. Перспективите за 2013-та. Накъде върви селскостопанска България? Това е важно. Аз мисля, че върви в правилна посока. Вече са утвърдени така основните производители по сектори, стабилизират се. Просто е нужна така наместа на държавата до това правилно да се разпределят ресурсите, така че да няма ощетени сектори в отрасъла. И нещата общо взето вземат така правилна посока. Дори тук преди два дена разбрах, че в нашата община Марица се открива в едно от селата средно училище за подготовка точно на такива кадри, което е блестящо, защото в момента голяма част от механизаторските кадри, например, са хора без образование, без подготовка. Добре. А това, че се насочва ресурс към селското стопанство, създаване на селскостопански техникум, който да подготвя кадри за селскостопанство, е нещо, което заслужава адмирация. Много ви благодаря. Красимир Кунчев, член на Асоциацията на земеделските производители.